не ме познаваш, роден си другаде, за мен не знаеш. Обичаш своят блясък и не хаеш, че аз съм жив и че съм тук. За теб съм време, за теб съм грида с работно време и някой ефтино ще ме наеме да кажа, че си страшен пич. Но аз те зная, ти обещаваш често рая и казваш, че се вижда края на тоя шиван кръговрат. Роден си в мрака и господаря ти те чака да му помогне. Но ти ли писна се спъваш се в едни и същи камъни? Подай лопатата. Не ни познаваш, когато плачем ти не съжаляваш, когато страдаме ти оглушаваш, защото смяташ ни за скам. За теб сме време, нали така решил си преди време, да ни оставиш да се изядеме и да се валя. Гласувай за себе си. Но ние знаем, че ти си тук.